Моите служители не живеят ежесекундно в съответствие с конкретните указания, които аз им давам, защото ние сме екип и в този екип всеки действа в съответствие със своите убеждения, всеки действа в съответствие със своето разбиране за начина, по който служи на каузата, на която ние всички служим и която ясно беше очертана още от първия ден, когато аз поех тази функция. Следователно, бидейки ние не сме в казарма, необходимостта аз да давам оценка на всяка сричка и на всяка дума, която споделят моите служители, е, меко казано, по-скоро принадлежи на едни други времена. Нека да го кажа така. Аз, разбира се, се запознах с нейната реакция, с писмената й реакция. И мога да ви споделя най-добронамерено, господин Диков, че не съм виждал, не съм гледал вашето предаване. Нали, по принцип, не ми се сърдете, ма не го следя. Нямам време да го следя. Това, което ми беше преразказано, е, че са извършени монтажи. Разбира се, винаги се извършва монтаж. Аз не съм наивен. Всяко предаване се прави на основата на монтаж и вие... И вие можете най-добре да прецените, как да го направите. Това е наистина въпрос на ваша професионална преценка. Същевременно, както виждате, вие сте тук. Нали? Никой не ви упражнява цензура. Никой не ви упражнява някаква забрана да се изказвате, да давате дори оценки, независимо, че не е такава практиката в страните, които са по-назапад от нас в нашия Европейски съюз. Не е такава. Аз съм присъствал, вярвайте ми, на много пресконференции. Въпреки това, вие сте добре дошъл. Аз ценя вашето мнение, ценя вашите оценки. Вие сте журналист с присъствие в българското медийно пространство. Поздравявам ви за това. Но естествено, нормално е, когато има реакция на ваш въпрос, да бъде излъчвана и реакцията, защото в противен случай се получава едно изкривяване на фактите. Имате право да монтирате по начина, по който прецените своите предавания. Свободен сте, естествено, и слава Богу. Нали, затова бяха демократичните промени в тази страна. Но само ще ви кажа, че на италиански има един синоним на думата фалшификат, който се казва монтатура.